Здравейте и добре дошли в това упражнение за центриране от книгата "Психични сили за магьосници" на Мат Орин. Дайте си момент да се наместите удобно и приятно. Може да останете изправени или да седнете на стол или на земята с кръстосани крака. Която и позиция да изберете, затворете очите и поддържайте гръбнака изправен. Отпуснете леко рамената. Освободете всяко напрежение от тялото си. И си представете, че сте центърът на космоса. Всичко във Вселената е в пряка връзка с вас като централна точка. Насочете вниманието си към посоката под краката си и стигнете до самия край на космоса в тази посока. Визуализирайте гигантски кварцов кристал на края на космоса в посоката под вас, който блести с преливаща призматична светлина. Кристалът пулсира с божествената любов на квинтесенцията на Вселената. Представете си, че от него бързо се изстрелва нагоре широка струя от призматична светлина и стига до краката ви, откъдето прониква нагоре в тялото ви, докато достигне сърдечния ви център. Почувствайте как тази всеобхватна любов пулсира във вашия сърдечен център, свързвайки ви с любовта, от която е изтъкана цялата реалност. Сега насочете вниманието си в посоката пред вас. Проектирайте мисълта си в тази посока, чак до края на космоса. Отново визуализирайте гигантски кварцов кристал на края на космоса в посоката пред вас, който блести с преливаща призматична светлина. Кристалът пулсира с божествената любов и си представете, че от него се изстрелва широка струя към вас. Струя от призматична светлина. Тя навлиза в тялото ви и достига до сърдечния център. Сега насочете вниманието си към посоката зад вас. Проектирайте мисълта си натам, достигайки до самия край на космоса в тази посока. Вижте в съзнанието си и в този край на космоса гигантски кварцов кристал зад вас. Той блести с преливаща призматична светлина и пулсира с божествената любов.
От този кристал също се изстрелва широка струя от светлина, която достига гърба ви и навлиза навътре в тялото ви към сърцето, към сърдечния ви център. Продължаваме да изследваме посоките на космоса, като този път насочваме вниманието си от дясната ни страна и проектираме мисълта си надясно, чак до края на космоса. И в този край на космоса виждаме в съзнанието си отново гигантски кварцов кристал, блестящ с преливаща светлина и пулсиращ с божествената любов. Тази божествена любов се изстрелва от кристала към вас през широка струя от светлина, стигайки до дясната страна на тялото ви, навлизайки в него и вливайки се в сърдечния ви център. Сега насочете вниманието си и в посоката наляво, проектирайки мисълта си в тази посока, стигайки до самия край на космоса наляво. Вижте и в този край гигантския кварцов кристал, който блести, изпълнен със светлина, пулсиращ с божествената любов. Почувствайте широката струя призматична светлина, която се изстрелва от кристала към вас. Достига до лявата страна на тялото ви и се влива във вас към сърдечния център. И последно, почувствайте пространството над вас, над главата ви. Проектирайте вниманието си в посоката над вас, достигайки до самия край на космоса над вас. Виждайки и там гигантския кварцов кристал, който се намира в края на космоса над главата ви и блести с преливаща призматична светлина. Кристалът пулсира с божествената любов на квинтесенцията на Вселената. Представете си и от него как бързо се изстрелва надолу към вас широка струя от призматична светлина и стига до върха на главата ви. Оттам се влива надолу по тялото, достигайки до сърдечния ви център. Почувствайте как тази всеобхватна любов пулсира във вашия сърдечен център, свързвайки ви с любовта, от която е изтъкана цялата реалност. Отделете малко време, за да почувствате 6 енергийни лъча, събрани заедно в сърдечния ви център. Почувствайте как вливат във вас чувство за яснота, мир, равновесие, покой, но най-вече усещане за вселенската любов.
а всяка енергия, която ви идва в повече, се отвежда без усилие през вашия заземяващ кабел. Знайте, че вашето сърце, изпълнено със сияйна светлина, е центърът на самия космос. Знайте, че макар лъчите да избледняват, вие продължавате да бъдете центрирани и всичко, което трябва да направите, за да се центрирате, е да се съсредоточите върху сърцето си като центърът на реалността. Когато почувствате, може нежно да отворите очите си.